Не бе, супер бе. Хайдушки камък. Долината. Ехо! Нека слънце къде идваш. Не, тук не знам как ще слезнем и минем на другия. Тук няма. Тук точно се слиза. Трябва да може. Аз съм идвал от другата страна, ама това ще видим. Ето тук съм жълт долу. Тук има скален мост под нас. Трябва да слезнем от някъде. Иначе... Е така, тък, тък, Ако тък. стигнем този камък и излизаме. Да, няма да има проблем. Е тук, това е пътя. Е така лекичко и оттам се качваме на другия камък. Тук сега слизаме, така ли? Да, Трябва абсолютно. да видим дали въобще е подходящо. Става бе, няма проблем. Ето. Жоро, Аз трябва да ида да си взема раницата и продължаваме.